вечер на всички, които тая вечер са избрали да бъдат с предаването на Фондация Гайд и на Българи Медия, така, които са отделили от времето си, за да бъдем заедно тая вечер. Моето име е Александър Александров. Днеска имам честа така да водя това предаване, което е с тема, както сте я видяли вече, социализмът, митологеми и романтизъм, социалистическия човек и новия човек или постмодерният, прогресивен човек, както сега е модерно да бъде наричан. Да ви представя също така и моите гости. Това са Венцислав Георгиев от Сдружение Градът и Валентин Митев от Сдружение Семейство и приятели. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата на Медия Българи и на Фондация Гайд. Здравейте! Така, сега предлагам да влезем директно в темата, да не губим време в обиколни приказки, както се казва в някои спортове, директно с бутонките. Сега тая тема, която днес разглеждаме, е била така засягана и в много от предишни предавания на Българи Медия и в Испанелм и в Фондация Гайд, но днес ще се опитаме така с моите гости да представим и един малко по-различен поглед върху този от минал строй, който някои наричат недалечно светло минало. Естествено, всеки ще си направи изводите, доколко е било наистина светло. И така връзки с това, което е сега, това, което се налага идва, като новите неолиберални леви идеологии, които често са много агресивни и обещават, както беше преди така нареченото светло минало, сега светло бъдеще, както за човека като индивид, така и за цялото общество. И в последно време определено се наблюдава едно така залитане по отминалия и, ако трябва да бъдем така директни, провалил се строй, както икономически, така и обществен, наречен социализъм или развит социализъм към неговия край. И това така доста е подпомагано и от медийни внушения по различни социални мрежи, от разочарованието на много хора от така наречения преход, който изглежда наистина безкрайен и е съпътстван с така много неуспехи, безпътица, несбъднати мечти и желания, което пък изкривява призмата на това, което е било преди, да изглежда по-светло, по-романтично, за предпочитане. И също така, друго нещо, което оказва влияние, разбира се, това, че хората, които са живели по времето на този строй, обикновено през това време е минала тяхната младост, техните мечти, а пък ясно е, че когато човек е млад и има мечти, нещата винаги изглеждат много по-светли, пълни с надежда и така имат съвсем друг оттенък и нюанс, и особено в спомените, отдалечени във времето. Но проблемът е, че тия хора така учат дори своите деца, внуци, тези, които не са били свидетели от първа ръка на това, което е било в този строй, във всичките му така компоненти, не само в чисто битовите неща, понеже това, което се налага много пъти, е чисто битовите преживявания, които така хората са имали, и това се налага, за да замести безчовечността на самия строй като потребба и като начин на манипулации и притискане на инакомислещите. Та възпитават се децата с спомени и разкази колко е било хубаво, спокойно, колко човечни са били хората в отношенията си към един и друг, един към друг, за разлика от сега, когато човек за човека е вълк в бясната конкуренция. И така, и чисто като факти, интересно, има едно изследване, че 2 години след падането на комунизма, през 89-та, значи 2 години, 91-та да кажем,
на Националния център за изследване на общественото мнение. И в това изследване 76% от включените в него пълнолетни граждани дават отрицателна оценка за Тодор Живков и неговия режим. И това е, докато, разбира се, все още е жива паметта за този период. Докато следващо такова изследване през 2014 година, повече от 10-13 години близо по-късно, се наблюдава една рязка промяна в посока на идеализация на режима, като тези 76% с отрицателна оценка преминават в 55% позитивни оценки към Тодор Живков и това, което е било през неговото управление. Което показва един много интересен феномен, че колективната памет за това време избледнява и постепенно изчезва познанието за този изминал период, което е заменено от митове, романтични спомени и съответно манипулации на хора, които умишлено търсят, нали, да посеят такъв тип виждане, такъв тип отношение към това, което е било тогава. Което показва колко важна наистина е паметта на човека, разбира се, не само в конкретния случай за социализма, но за всичко, което преминава, всичко, което е минало като... И то не само като фактология, но като определен тип преживявания и процеси. Защото ако няма паметта като една съкровищница и за така вдъхновение, и за надежда, но също и за поука от определени недобри неща, които се случвали, като няма тая памет, хората могат много лесно да бъдат манипулирани в това, което така тези, които извършват този тип преиначаване на събитията като посока, им е много по-лесно да го така, да постигнат тия си цели, почвайки с по-възрастните хора, които са живели тогава и сега са разочаровани или пък имат неуспехи в живота, но винаги целта, както на всяка идеология, в крайна сметка са децата, младите хора. И по този начин това се предава и на тях, било чрез реклами, било чрез спомени, много от рекламите, нали, вие също помните, много реклами, така асоциации с социалистическото минало като някакво така светло, приятно, като преживявания, като отношения, било за напитки, било за храни. Така че това също се експлоатира в тая посока. Нещо, което реално не е било по този начин. Или както казва Клод Леви-Строс, който е един френски етнолог, казва една много интересна мисъл, която гласи нещо, което никога не е било, но винаги ще бъде. Така че също така да припомним и нещо, което е също много важно, което много хора може би са забравили, че комунистическия режим в България е обявен за престъпен с действащ закон, който е прият от 38-то Народно събрание през 2000-та година, естествено като всеки закон обнародван в Държавен вестник. Така че ние днес така ще засегнем някои основни митологеми от този период, но ще ги свържем с това, което е сега като отражение върху човешкото мислене, върху така светогледа на хората, които преминаха през прехода, и предполагам ще потъмним някои от така уж светлите аспекти на това, което хората наричат светлото минало. Така също много е важно да погледнем, че както и сегашната идваща от най-вече от Америка, но вече доста широко разпространена и в западния свят идеология и култура на неолиберализма, на така наречения прогресизъм, както и на социализма. Тези идеологии, освен че са много агресивни, те сериозно се занимават предимно с човека и неговата природа, тъй като човек е в основата на всичко друго, на икономика, на култура, на образование, на обществени процеси. Така че самоувереният човек, който вярва и така е учен, особено при социализма, да вярва в себе си, да вярва, че никой не може да го манипулира, този тип човек общото е най-лесно податлив на внушения и манипулации, но обикновено вижда вече резултата от тях като мисловни процеси, като
въпроси, защо нямам увереност, защо мисля така за едно или друго нещо, защо имам тези или онези страхове. Но това са неща, които са вече плодове на определен тип внушения, идеологически, които са били и преди, които продължават и сега. Така че в периода така на дискусията, аз от своя страна най-вече разгледам връзките между стремежите за постигане на определен тип човек като природа, дали ще го наречем комунистически, социалистически, което е било по време на този строй, и връзката му с това, което сега е така наречения нов човек, прогресивен човек, постмодернистичен и транскомунистичен човек, неща, които така вярвам, ще се съгласят и нашите слушатели и зрители по-късно, че наистина има сериозни връзки между това, което е преминало и това, което така в момента вече усилено така се пропагандира и търси да наложи своите идеи и също да преформатира човека и неговото мислене. Това исках така да кажа в началото като едно встъпление и сега да дам думата на моите гости, които вярвам така също имат интересни тези, свързани с други аспекти от това, което е било преди, било като икономически, като обществен строй и връзките му с това, което наблюдаваме сега. И приятели, който от вас желая така да вземе думата? Здравейте! Много добър анонс и много добри встъпителни думи в темата. И много ми хареса това, което каза Александър в началото, във връзка с тази анкета, в която проследяваше какви са нагласите на хората 2 години след падането на Берлинската стена и после няколко години по-късно. Но и ако днес се опитаме да направим нещо подобно, ще видим, че немалка част от хората и в момента, въпреки че 30 години минаха от това време, все още има една такава носталгия по старото, по това време, което беше преди 30 години. И понеже ние сме свидетели и сме живели в преди 89-та година и можем да видим и неща, които се случваха и тогава. Можем и днес да си направим равносметка какво постигнахме за тези 30 години. Дали наистина успяхме да извоюваме всичко това, за което хората в социализма копнееха. Защото, както знаете, тогава имахме планова икономика, имахме да кажем, безплатно здравеопазване, безплатно образование. Тогава животът беше действително по-спокоен и като че ли хората си казваха, гледайки последните години какво се случва в България и в политическата система в България, започнаха немалко хора да изпадат в една носталгия и да се спомнят, ама как беше тогава. И да се опитват да изкарат превъзходството на онези неща, които бяха спрямо днешната политическа и изобщо социална ситуация, в която сме в момента в България. Но ако наистина направим един паралел и можем да сравним нещата, ще видим, че тогава казваха, нямаме свобода на словото. Хората. Докато в момента казват, да, има свобода на словото, но дали наистина е така? Дали можем наистина да го твърдим това нещо и днес? Защото виждате големите корпорации, които стоят зад интернет и зад глобалните социални мрежи, как по една или друга причина всъщност ограничават много свободата на словото. И дори в днешно време ние много сме обременени от мислим си, че сме свободни, но на практика виждате немалко хора в социалните мрежи са блокирани поред причини, когато не изявяват мнението на статуквото, което е в момента. Или ако изразиш някакво друго мнение, виждаш, че то не може да бъде
отразен. Така че ние имаме много... Действително, за тези 30 години постигнахме и много в своето развитие, но и много от нещата се запазиха така, както бяха и тогава. Само, че в момента са под друга форма. Наричаме ги с други имена. И спомням си, че през 90-91 година беше много важна темата за лустрацията. Тогава много депутати от тогавашните демократични партии искаха наистина да има лустрация, така че да можем, като, както примерно Чехословакия, Полша, Румъния дори въведоха лустрация, да можем наистина да се освободим от така наречените стари служби, които все още дърпат конците, и да можем да направим някаква разлика, така че наистина сега да има чисти хора, които да влезат и в управлението и да вземат постове в държавата, така щото да могат да водят държавата ни към демократичните промени, към това, което се стреми Европейският съюз. Така че кажете и вие. Аз искам също да не да кажа това пък аз, което така разсъждавах, като стана ясна темата, за която се събираме да говорим. И търсейки в това откъде започва изобщо социалистическата идея, откъде тръгва генезиса на цялото това обществено, след първо философско, след това обществено и накрая и политическо устройство на обществото ни, ми направи впечатление нещо, което със сигурност и вие двамата си го спомняте, защото ние сме от това поколение, де сме отраснали с всичките тия фрази. И това е, че тезата тогава беше, че всеки трябва да получи според потребностите си. Което е изцяло противопоставяне на това, което някакси в естеството на нещата се налага, а и то е, че по-скоро човек не според потребностите си, а според възможностите, които има, би трябвало да получава. И ако погледнете, можете да видите, че целият ония обществен строй беше базиран на тая теория. Те затова хората го харесва, защото тогава, нали, без да се трудиш, някой ти осигурява нещо наготово. Имаш безплатно здравеопазване, имаш безплатно образование, от тебе не се изисква нищо да правиш, освен да кажеш, да, добре, отивам и гласувам и не споря за член първи на Конституцията. При тия малки условия получаваш всичко останало. И някакси това противопоставяне на способностите, на талантите, които всеки един човек има, срещу потребностите, които пак има, според мен прави цялата тая обществена система да е неустойчива. И ние можем със сигурност да дадем множество примери от това време, пък и тя много-много не се е променила и в днешно време. И затова със сигурност, според мен, тая статистика, за която и Сашо спомена в началото, показва, че на хората им харесва. На хората им харесва да гледат първо на потребностите си и без много-много да разсъждават за това, какво трябва да вложат, какво трябва да дадат от себе си. И не го приемат като нещо, което ги ограничава. Обратно, нали, разсъждават повече за правото си, а не толкова за отговорностите или задълженията. Което според мен беше един от характерните белези на целия ония обществен строй, нали, тогава, който съществуваше. И това, според мен, оттам идва привкуса за романтичния спомен за времето, когато, нали, всичко беше подредено, а то всъщност е като изкуствено надут балон. Нали. То е нещо, което няма здравата основа, базирана на човешките таланти, на човешките способности и на това, развивайки тия таланти, които всеки има, нали, дадени му, в това развитие да можеш ти да си полезен първо за себе си и след това за всички останали. Оставайки на втори план това, което са твоите потребности, защото те естествено ще бъдат снабдени чрез това, което пък другите правят. Което пък също сега се отразява и в така новите идеологии, тия приказки и обсъждания за осигуряването на един
базов минимален доход, нали, което е свързано с новите икономически отношения, където хората да са осигурени точно както тогава, нали, до минимума, чисто материално, защото и социализма, и новите идеологии, те са абсолютно материалистично базирани на задоволяване на потребности, точно на материално ниво и на това, което човек може да изживява като удоволствие, т.е. базов минимален доход и оттам нататък човека може безпрепятствено, както и преди, да служи на тая система или пък по друг начин казвам, тя да си служи с него. Не знам дали си съгласен с това. Абсолютно. Даже аз това, в тази връзка сега ми идва да цитирам един филмов герой, който казваше по съвсем друг повод, разбира се, отнесено към случая, каквото и да виждате, каквото и да чувате, нищо не е такова, каквото изглежда. В този смисъл, системата, в която живеем и днес, можете да чуете много повече социализъм да се прокламира под формата на това, което и ти казваш, нали, на новите политически идеологии, които всъщност не са нищо ново. На хората им харесва някой да се погрижи вместо тях. И не е ясно, нали, ако на всеки дадеме според това, което му е потребно, откъде ще дойде потребното. Нали, кои ще са онези, които ще произведат цялата тая работа, която ние да разпределим според потребностите си. Защото работата, с която се занимавам сега и ми дава възможност да общувам с различни, на различни вас администрации. И много често можете да видите един такъв описан още много отдавна в литературата пример, в който когато видиш, че някой, от който зависи това, което ти искаш да правиш, не може да прави нищо, но все пак ти зависиш от него, очевидно има нещо сбъркано. И този модел, който тогава функционираше, той не се е променил и сега в голяма степен. Обратно, регулациите стават все повече. Формите, в които ти си отговорен за, и се налага да, нали, да покриеш потребностите на все повече персонал, служители, администрации, което, нали, е необходимо за да работиш, в един момент се оказва, че горе-долу един издържа двама. Пример. Някакси това уж отпадна този строй, уж развалихме, нали, съборихме социализма и го заменихме неясно с какво. И не разбираме, че така си мисля, че демокрацията не съдържа в себе си това, че без да правиш нищо, ще получиш нещо. Демокрацията не е това. Държавата всъщност не може да бъде регулатор. Няма логика в това. И това, което в днешно време се коментира, си е до откровен социализъм. И точно тук може да направим подобни връзки, както и преди малко, че това, което казваш и ти, както и по социалистическо време, много хора без необходимия опит или образователен ценз вземаха определени постове, защото бяха членове на партията или хора на този или на онзи, пък в сегашно време така наречените калинки, т.е. отново хора на някого, хора без определени качества, за да изпълняват това, за което са назначени, т.е. тия неща са абсолютно паралелни, както казваш ти, те не са изличени, понеже това е начин на мислене. Това, както се казва, нали, социализма се отне като обществен строй, но остана вътре като начин на мислене в много хора. И понеже е възпитаван доста дълго време, много трудно може да се издичи. И така, честно да ви кажа, аз не че така нещо само като чувствено или така, но до някъде ми е жал и за това поколение, което сега не казвам, че много хората не са си до някъде виновни и сами, защото всеки има така и право на избор и на начин на мислене, как си живее живота в близкото обкръжение, там където може да влияе, но като хора, които без до някъде самите те да знаят какво им се случва, понеже от малки са бомбардирани, възпитавани. Знаете, ние си говорихме преди да започнем, че и сегашната идеология не случайно иска да навлезе в образованието при най-малките, било чрез образователни материали, книжки и така нататък. Нали, за трансджендерство, за всички тия неща няма смисъл да говорим, но
имам предвид, че не че няма смисъл да говорим, но че са неща, които вече все повече навлизат и ако хората не са будни, някакси ще... тия неща ще прескочат и ще така придобият значимости от неформални, от незадължителни, полека-лека ще се наложат като образование, но мисълта ми е, че представилизъм беше същото. Не се оставяха нещата на самотек, нещата се започваха от най-малка възраст, това, което си говорихме, нали, отрядни председатели и така нататък, както и аз споменах за себе си, че 10 годишен, 2-3 клас сме участвали в партийни лагери, подготвящи ни за някакви следващи етапи. Тоест, партията и номенклатурата от малки е започвал да си отглежда наследници, хора, които ще продължат това, което така те са започнали. Така че и тук има и такъв момент, нали, за това поколение, което е така от малко възпитано в тия така наречени и социалистически или комунистически идеали, нали, пълно безбожие, пълен материализъм и естествено лоялност, която е възнаградена, както и Валю каза, с необходимите благини. Вярно, за някои от тях се чакаше доста време, трябваше да се запише за кола от малък тъдано, или пък за жилище и след 20 години може да излезе късмета и така нататък. Но мисълта ми е, че наистина имаше една подреденост и плановост, която създаваше точно това илюзорно чувство за сигурност. Сигурност, че ти дори да си, че дори много по-кадърните, по-подготвените от тебе, спокоен си, че те не могат много да прогресират, ако не направят компромис със съвестта си или не са човек на този или онзи. Не си затормозен от това да се развиваш, от конкуренцията наистина по-добрия да вземе определен пост или определена позиция. Така че в някакъв смисъл това според мен също много допринасяше за така нареченото спокойствие по това време. Съответно пък сигурността беше, нали, може да кажем, че сигурността беше на държавна сигурност, но не държавна сигурност като сигурност на държавата, като такава, тая, която се грижеше за сигурността на партията, на режима, на държавната машина, с чест тотален контрол. И тук може да кажем другия мит за човечността между хората и така нататък, където точно заради тая сигурност и контрол много хора, дали чрез облаги, дали чрез заплахи, ставаха доносници, да не говорим колеги между колеги, дори съседи, дори от приятелски кръгове. И тия неща, които живеете по това време, много добре ги помнят, които тотално развръщаваха човека като човек, чрез нещата, които биваше въвличан, нали, в повечето случаи, дали чрез изнудване, дали доброволно за определен тип облаги и така нататък. Един и друг паралел да направим. Нали, тия, които бяха инакомислищи, тия, които не бяха според системата, съответно, по всякакъв начин им беше пречено, затваряха им се врати, не можеха да учат в определени университети, не можеха да пътуват извън страната, дори в социалистически държави, не можеха да вземат определени постове те, или пък също такива като наследници на така наречени буржуазни семейства или такива, които са били определени като противници или контрреволюционери, или както ще да се наричат, но на всички тях им се затваряше определена врата, и което сега може да го видим под формата на това, което говорим като cancel култура, че не е нещо, което е измислено сега. Нали, cancel културата, за която и друг път е говорено, където определени хора заради определени техни, дори и минимални простъпки понякога, така наречените правоверни и тези, които са приели върху себе си това да раздават оценки и да осъждат определени хора, забележете хора, а не просто техните действия, което е много различно, да водят до това хората да бъдат канцелирани, дори да бъдат чрез натиск върху фирмите, които работят, да бъдат гонени от работа им и такива случаи, но това е нещо, което не беше непознато, дори напротив, и в също това време преди. Така, извинявам се, че аз малко повече взех думата. Аз искам само да вмъкна нещо тук, което така, което е също важно, нали, което искам да засегнем, е, че човекът тогава
очакваше някой друг да му свърши работата. Все едно държавата е тази, която е длъжна. Държавата е длъжна да осигури всички материални блага, държавата беше длъжна и ако не го сториш, ето държавата е виновна. Тоест, вината никога не пада върху персоналната личност на човека. Дори различни ръководни фигури, които се проваляха, знаете, те вместо да ги премахнат, те ги повишаваха. Имаше една такава система. Ако разгледаме и днешното време, какво се случва? Днес пък има, то е пак същото, само че спускането отгоре. Така наречените калинки, както Александър спомена. И като се замислим, виждаме, че нещата не са се променили толкова много. Тоест, това старото, което беше, може би, като мислене, което остана в менталитета на хората, продължи да се развива и днес. Защото най-малкото можем да погледнем днешните политически партии, ако щете тези, които са в момента в парламента, и можем да видим, че те не са мръднали и с сантиметър от онова, което беше комунистическата партия преди 89-та година. С тая разлика, че просто сега нещата ги наричаме с малко по-различни думи. Но делата са същите. Менталитета е същия, мисленето е същото и резултатите, които получаваме в момента, не са по-различни. И сега хората, когато са научени да чакат държавата да им реши проблема, и те стоят и чакат. Докато в днешното общество с чакане няма да стане. Няма да се получи с чакане. Ако продължа това паралел, който ти направи между онова време и сегашното, имате ли усещането, че тогава живеехме в една бутафория, сега живееме горе-долу в подобна, т.е. заобикалищата ни среда изглежда точно толкова бутафорно, колкото и тогава. И ако нещо можем да изведеме пред скоби, това, което и ти казваш, е може би това, че в онова време, както и в това време, има хора, които не са спряли да са търсещи личности, не са спряли да излязат и въпреки системата да продължават да размишляват и да развиват собствените си таланти, което позволява да наистина да го изведеме това като принцип. Ако искаме нещо да се случи по-различно и да излезем от тая бутафорна обществена система, без значение преди или сега, просто трябва да погледнем на индивидуалните си качества. Да погледнем на това, което ние знаем, можем и можем да развиваме и да не чакаме държавата да се погрижи, а да проумеем, че въпреки системата и преди и сега нещата са се случвали. И то не само нали, в този паралела между тия два обществени строя, които ние наричаме преди и сега, а изобщо в развитието си, в човешката история можем да видим, че това винаги е действало. Индивидуалностите са тези, които генерират и движат процесите. Никога не е било общата маса. Този пример е много ясен. Можем да го видим в изграждането на Европейския съюз, който в следвоенна Европа, благодарение на християн-демократическите ценности, успяха да събудят и да възобновят цялата икономика на Европа, да кажем на Великобритания, на Германия, която беше разрушена след Втората световна война. Даже и дори самата Япония, както виждаме в момента, тя е от губещата страна на войната. Но и точно тези ценности са успели да възобновят и да върнат тези държави на това ниво, на което са в момента. И точно обратното сега, ако обърнем внимание на влизането на неолибералните, т.е. тези така наречени розово-леви възгледи, започнаха да връщат икономиките на държавите назад и да се опитват да ограбят това, което в момента в основата си е създаването на Европейския съюз. И виждаме, че колкото повече Европейския съюз и държавите от Европейския съюз или световните лидери на тези държави започват да се поддават на тази идеология, и да правят компромиси с своите християн-демократически възгледи, те започват да дърпат назад и да върват назад. И ако, както и Валю каза, че през цялата история, в цялата човешка история е имало мислещи хора и хора отворени,
които са търсили, които са мислили, които са търсили начини, по които наистина да излезат от това състояние и да намерят вратичките, през които наистина да минат и да бъдат будни личности и будни умове, така да се каже. Само това може да ни върне и да ни спаси обратно, за да не се върнем отново в този така наречен комунизъм, социализъм, но сега под новото си име. Да вмъкна някои коментари така на наши зрители, които са така сходни. Едно от тях е, че в Канада федералното правителство приело закон, което му дава право по негова преценка да сваля или цензурира всякаква информация, което, нали, без коментар, как се казва. И също така за изследване в Великобритания, където голяма част от младите хора така изповядват социалистически идеи, дори са така на мнение, че дори жилищните проблеми и така нататък са плод на капитализма. Нещо, което Венци каза преди малко, в крайна сметка по-скоро са плод на така наречената социална държава. Не, че социалната държава е нещо лошо, но в този вид, където общо взето харчи това, което наистина е натрупано чрез труда, жертвите на тия хора от пост-военна Европа, които са жертвали своя уют и така спокойствие, за да оставят на наследниците си, на децата си, една много по-сигурна Европа, много по-стабилна, чисто като и икономически, и без така призраци на войната, които само допреди десетилетия са били много осезаеми, тъй като е ясно, че всеки от губещите във войната винаги има реакционни елементи, винаги има желание за мъст и така нататък. Факта, че Германия и Франция, а и също и Великобритания, от колешни и от явлени противници се включват в това обединение, си е за мен много показателен. Ако и, нали, там за Брекзит вече няма да коментираме. Но така искам малко един лек, то може би да не е много лек, но завой да направя към другата част от темата, която е за така наречения социалистически човек и така налагането на идеологиите, свързани с новия, дори не бих казал даже постмодерен човек, а по-скоро вече отвъд това, тъй като постмодернизма започва някъде втората половина на 20 век и нагоре. После се говори за постмодернизъм, трансхуманизъм, но така да споделя някои неща, които според мен са интересни за връзките, тъй като много хора бих казали, че това са, нали, понеже свързано с технологии, това са нови явления, нали, трансхуманизма, неща, които така през по време на социализма, с понякога неговата бутафорна и, как да кажа, неефективно работеща индустрия, ако е да има наистина много сериозна индустриализация, но знаем как така свършиха нещата. И то не само заради приватизация, лошото планистване, а неща, които са заложени изначално в определени големи предприятия. Между другото, преди да продължа, много интересно, една от първите точки, това е много любопитно нещо, една от първите точки, с които се обосновава изграждането на Кремиковци, знаете го, този бивш технологичен, металургичен гигант, първата точка, с която се обосновава изграждането му, е нуждата от подобряване на класовия състав на столицата. Без коментар, всеки може да си направи. Нали, като първа точка на изграждане на нещо, което трябва да работи според икономически правила. Та, за човека да се върна, сега, нещо, което е още от самото начало, да го кажем, понеже първо се е говорило за така наречения съветски човек, после след изнасянето на идеологията и на режима и в други държави, нали, той става социалистически или комунистически човек. Има един немски историк, Штефан Плагенбор, който така доста добре е запознат и се занимава дълбочина с така наречените следреволюционни културни проекти в съветска Русия. И той казва нещо много интересно за целта спрямо човека, това, с което започна. Поне всяка идеология,
винаги целта и природата на човек. Без него няма как да просъществува. Той казва така. Обаче става въпрос за нещо повече от възпитание. Посегателството е тотално и се състои в изискването да бъде променен не само един, макар и голям отрязък от човешкия живот след революцията, но да се преустрои цялостната природа на човека, при което да се създаде съветски човек, който според разбиранията на идеологите тогава трябва да е колективист, тотално безкористен, без лични амбиции, лоялен не както в така презираните от новата власт буржуазни ценности, лоялен не толкова към семейство и род, а към идеологията и себеподобните по идеология. Един от така дейните участници, идеолози и участници в самата революция в бившия Съветска съюз, Лев Троцки, казва, отново свързано с целта, която се поставя за човека в една от неговите книги «Литература и революция», той казва така: човекът ще си постави за цел да овладее своите чувства, да издигне инстинктите си до висините на съзнанието, да ги направи прозрачни, да опъне струните на волята си до скритите кътчета и по този начин ще се издигне до едно ново ниво и ще създаде един по-виш социално-биологичен тип. Или, ако повече ви харесва да го наречете, суперчовек или свръхчовек, както е при Ницше. Интересното при него е, че той до голяма степен е вярва, че този нов така наречен хомокомунист, внезапно ще се появи след като бъде установен комунизма. Тоест, това е нещо, което се съдържа в човека и то отвътре ще се прояви, когато се установи комунизма. Естествено, не се случва това нещо. И тогава режима започва да налага идеята за новия социалистически човек абсолютно тоталитарно, с насилие и репресии. Но това е много интересно като съпоставка и връзка с това, което искат да заменят, вие знаете, нали, религията като опиум за народите, вярата на хората, с тази вяра в комунистическия човек, който при самия режим изведнъж ще еволюира в някакво ново същество, социално-биологично, както прочетохме. Без усилие, без въпрос на определен тип вяра и така търсене и дисциплина в определена посока, просто заради самия режим. В България също се опитват, особено в началото, да внесат този тип идеологии за новия човек. Нали, новия комунистически морал, което е някакво странно въобще като словосъчетание, защото той или има морал, или няма. Няма как да е нов или да е стар. Но така или иначе искат новия човек да се отличава корено в своето поведение, в своя мироглед дори, да има нови така наречени социалистически форми на поведение, каквото и да значи това. И разбира се, ако човека не се впише в обществото, тогава трябва да бъде превъзпитан с натиск, с репресии, така да не изброяваме нещата, които се случвали, повечето хора ги знаят. И по същия начин сегашните нови прогресисти, малцинства, дали са LGBTQ, дали са други, те също имат за цел да превъзпитат остарелите разбирания на хората с традиционни ценности, да приемат новото нормално, така като изживявайки се като бъдещето на човека, като прогресивното мислене на човека, а другите като едни хора закостенели, хора консервативни, назадничави. Така че това е така изключително интересно, че и в двата случая акцента винаги е върху материализма, благоговеене пред материята, удоволствието, благините, държавата, която ще се грижи за да имаш всичко необходимо, както и вие споделихте, за щастието на хората, да отглежда децата им в детски градини, от малки да ги възпитава в идеологии, както и сега, нали, има такива усилия и попълзновения. Както и много път се е говорило в западните държави, където се настроят деца срещу родители съвсем умишлено, да могат децата да взимат решения без да има санкции от родителите и да бъдат подкрепени съответно от държавата, дали за смяна на пола, дали за някакви други неща.
но нещата не са много по-различни, нали, като насърчаване. Аз ще взема повод от това, което ти каза, Сашо. Да, кажи, аз ще продължа след малко. Ако искаш, продължи, да. Не, продължи, ти така се вмъкни. Просто докато те слушах и всичко това, прави впечатление, че без значение дали говорим за социалистическата идеология или за съвременните неолиберални идеологии, и едната и другата поставят в центъра човека като цел и като опорна, като нещо върху което се гради всичко останало. Което само по себе си, предвид човешката природа, човешкото естество, няма как да бъде устойчиво нещо. Което не е трудно да бъде, нали, да бъде проумяно, не, всеки може лесно да се сети за това, просто защото човека няма тези способности. Човека сам по себе си е сътворен. И в това си качество, всъщност изваден от контекста на това, няма как да стане опорна носеща конструкция на всичко останало. Абсолютно съм съгласен. Точно е така. И даже точно така ще продължа и с това, което е за след това постмодернизма и неолиберализма. Нали, точно това, там където човека е в центъра, но в центъра като един наистина самодостатъчен и способен да достигне това ново ниво, за което говори и Троцки, на развитие сам по себе си, което естествено никога не се е получавало и никога не е имало предпоставки по този начин да се случи. Постмодернизма, за който говорим, там и естествено и много преди това, но и в него се коренят много от нещата, които сега са така доста разпространени в новите идеологии, а и даже и сред хора, които не изповядват до край новите идеологии. Примерно, тогава се започва да се говори точно за това, че въобще знанието, ценностните системи са относителни, те са социално обусловени, нали, пълен скептицизъм и дори иронично отношение към предходни обществени устройства, предходни идеологии, критикува се всяка обективна реалност, морала става относително нещо, както и човешката природа, истината, дори езика, което е много интересен момент. Човека става себеотносен и сам критерий за себе си. И спрямо себе си той преценя всичко, т.е. сам си става като, образно казано, като сам Бог си става, така че той е критерий за истина и за всичко. И сега, като видим релативизма въобще в морални устои, в истината, нещата са развили вече и на много нива, но това е нещо, което съвсем така се появява и започва да се развива с така мислители, с събирания, с пропаганда точно към края на 20 век. Много любопитно нещо е, че той отрича ненарушимостта на идентичността на човек. Нещо върху което сега стъпват, знаете, трансджендър идеологите, много идентичности, социални идентичности и полове спрямо биологични такива. Тоест поставят се на подсъмнение хилядолетни ценности и хилядолетни устои, архетипи и въобще схващания за човека като природа и идентичност. Другото, което отрича, е много любопитно, това е иерархията. Освен, нали, релативизма, който проповяда точно отричане на всяка иерархия, на авторитети. Оттам тръбват и много анархистични движения, като разклонение и така нататък. Човека, който е сам за себе си критерий, няма нужда от други авторитети, всичко е плод на неговото мислене, на неговото преживяване. По този начин той става изключително внушаем и податлив на манипулация, тъй като няма как да е сам за себе си и винаги има неща отвън, които влизат после вътре и определят неговото поведение, неговото мислене и оттам неговите резултати. Тук е много любопитно следващите течения, които идват, които вече са по-свързани с трансхуманизма, който не е чущи на така наречения социалистически или комунистически строй, с обсесията с науката, която и тогава е издигната в ранг на божество, науката по време на социализма,
индустриализацията, технологичния напредък, това са неща, които са абсолютни така, неща, които са, всичко се е влагало в това. Много интересно в тая връзка, съвсем целенасочено се допускаше издаване на много такава научно-техническа литература, свързана и с футуризъм, с научна фантастика, където се представят определен тип утопични общества, много подобни на това, което социализма се опитва да изгради, чрез технологичния напредък, който ще помогне на човека да се отдели от злободневието, от това да върши неща, които са досадни, за да може той самия да се развие, каквото и да значи това. Техниката, технологиите, които ще му помогнат и за здраве, и за развитие на здравеопазване, на самия човек. Оттам това може да го свържем вече по-късно с трансхуманизма и с така наречения киборгизъм, което е свързано точно с една такава представа, че за разлика от животните, които са еволюирали много време и са добре приспособени към заобикалящата среда, човекът, напротив, много по-немощен от тях и не е еволюирал физически. И напротив, той е, вместо да се приспособи към заобикалящата среда, че своя интелект, разум, който е еволюирал, той приспособява заобикалящата среда към себе си. Но това се е смятало в някакъв смисъл липса на тази еволюция за недостатък. И така наречения киборгизъм, който предлага, за да се прескочат така, според техните разбирания, милиони години еволюция на човека, за да се приспособи и да и физически така да еволюира в нещо много по-възвишено, да се прескочи това чрез технологията, чрез смесването на човека и машината. То това значи сайборг, нали, идва от кибернетика и от организъм. Така че то си едновременно и философия, и така и културно движение. Самият термин трансхуманизъм е въведен от Джулиан Хъксли, който е биолог-еволюционист, но ще кажа, и тук ще спра за момент, една по-точна дефиниция от един философ и футуролог, не случайно Макс Мор, който казва така: трансхуманизмът е едновременно философия, основана на разума и културно движение, което утвърждава възможността и желанието за фундаментално подобряване състоянието на човека чрез средствата на науката и технологиите. Трансхуманистите търсят продължаване и ускоряване на еволюцията на интелигентния живот отвъд неговата настояща човешка форма и човешки ограничения чрез науката и технологиите, които са водени от жизнеутвърждаващи принципи и ценности, каквото и да значи това. И в този смисъл дори смъртта се е разглеждала като една чисто техническа пречка пред развитието на човека, която технологията, науката, медицината ще решат в някакъв момент. Т.е. човека да вземе контрол върху своето развитие и еволюция и да стигне до едно състояние, което се нарича, мисля, че беше post-human state, което е все едно състояние на пост-човек. Така иска да ги кажа тия неща, които са много интересни като връзки и като така съвсем естествени, влизащи едно в друго от тия виждания по време на социализма и сега вече развитие в още по-голяма крайност. Там повечето, може би, наши зрители са чували за проекта Neuralink на Илон Мъск, който ще стремежа му и вече се правят опити върху мишки и така нататък, който да въплати, да приложи чип или невротрансмитер в мозъка на човека, разбира се, под благовидния предлог да контролира определени моторни функции при хора с проблеми и така нататък. Аз наистина ще спра малко за тук, не знам вие в тая посока, ако искате нещо така да споделите. Слушайки всичко това, което казваш, си задавам въпроса, каква може да е целта на всичко това? Къде, какво трябва да се случи в края, когато обявим, че сме постигнали, нали, всички тия цели? Какво трябва да е това нещото, което ще е критерия, че ето да, вече реализирахме тая идея? Защото тръгвайки в спиралата, за която и стана дума, че отделяме човека, нали, творението от
Твореца, ние все повече се отдалечаваме от Твореца. Къде някъде ще бъде, защото това е краен процес, той не може да е безкраен. Къде ще стигне крайния, нали, до къде ще стигне края на целия този процес? Това е много любопитно, което казва, защото има едно такова течение, което аз скоро разбрах за него. То е едно от възможните така наречени краища. Нали, единият вид край е побеждаване на смъртта и победа на човека, издигане до ново съзнание, каквото и да значи това. Другото е така нареченото singularity, което така най-общо го разглежда като един процес в развитието на технологиите, на изкуствения интелект, където той до такава степен ще изпревари човека като мислене, като интелект, като вече в хиляди, в милиони пъти, че в един момент ще създаде такава един особен такъв момент в бъдещето, в който и те, и поддръжници на тая теория също не знаят докрай какво ще се случи, но предполага, че той ще издигне човека чрез изкуствения интелект и това натрупване на, и самоусъвършенстване на, на изкуствения интелект до едно ново ниво. Човека заедно с изкуствения интелект. Тоест момент, в който и те не знаят какво точно, но вярват, че ще бъде за добро като развитие на, на човека, което е за мен поне изключително плашещо и така антихуманно, защото ясно е, че човека няма как, според неговата природа, според това, което му е заложено, няма как да заличи чрез определени технологии, начин на мислене природата си и в същото време да се случи нещо добро. И да си по какъвто и да било начин, нещо като развитие, нещо като дали ще го кажем физически, дали ще го кажем духовно, просто няма как да се случи по този начин. Но за мен това е най-общо казано точно едно посегателство върху човешката природа и изграждане точно на, на нов тип човек. Такъв какъвто самият човек ще дефинира сам себе си, както казахме, човека самодостатъчен, той критерий за абсолютно всичко. Нали, за добро и зло, за нали, този морален релативизъм, който е. Но тук пък идва другия момент, че нали, все едно си противоречат нещата, колкото и странно да изглежда, че хем е нали, пълен индивидуализъм, концентриран върху човека и в същото време е пълен колективизъм в тия идеологии, т.е. потискане на всяка друга индивидуалност, която не е в общото. Нали, която не изповядва тия ценности за промяната на човека, за промяната на пола, ще го наречем, за самоопределението му по начини, по които абсолютно на него биха му хрумнали, които според мен ще се развият в още по, да го кажем, меко казано, странни форми. Между дистанцията на времето ние коментираме социалистическото общество с всичките тези техни идеологии. От дистанцията на времето можем да видим, че тази идеология рухна. Всъщност всичките идеи, които и ти цитира набързо, и от Троцки, и на всички останали идеолози на това социалистическо движение, всъщност те рухна. И това е в рамките на обозримото, в рамките на един човешки живот. Нали, ние сме свидетели, ние бяхме деца, когато нали, сме се родили в онази обществена система, и никой като дете или като тинейджери не сме си представили, че тя може да рухне. Факт е, че тя рухна много бързо. И за това си мисля, че в днешно време, точно поради напредване на технологичните, на технологиите, поради различните всички тези посоки на търсене, много по-бързо се случват всички тези процеси и много по-лесно и по-ясно може да стане на всеки, че когато в основата си няма нещо ясно и устойчиво, то няма как нагоре да бъде изградено и да бъде устойчиво и във времето. Така че, ако Илон Мъск има своите амбиции, нали, те пак ще са базирани на това, което позволява човешкия му капацитет. В основата на изкуствения интелект ще продължава да стои принципа на единиците и нулите, нали, лъжа и истина, светлина и тъмнина, нали, и такива основополагащи от сътворението на света елементи, които каквото и да се опитва някой да ги видоизмени или да ги промени, всъщност те остават устойчиви и надживяват или нали, Илон Мъск е временен. И това всеки от нас мисля, че го разбира. Или това, че Джеф Безос е излетял в космоса, всъщност не го прави да е друга категория човек.
Между другото, много интересно, че на едно изследване, такова пак една анкета през 2007, между точно такива хора, които се определят за трансхуманисти и подкрепящи тия нови идеологии, те са свързани с опазване на околната среда и са много така, имат си много разклонения и при самите тях, като начини на постигане на... Нали, някои говорят за трансхуманистична демокрация, други, че трансхуманизмът е много по-близък до социализма, това всеки може да потърси да си направи съответните изводи, но чисто като идеи така са запитани нещо много конкретно, на което 64% от тия, които са участвали на тая конференция, симпозиум, както го наречем, са определили себе си като атеисти, като хора безбожници, атеисти, което не е случайно. Нали, и връзката му точно с социалистическия режим, където нали, точно тази идея беше да се замени това, което беше така изконно като наследство и като преминаващо в родовете от поколение и поколение при българите и при други европейски страни, които бяха завладяни насилствено от тая идеология, нали, да бъде издичено това от човека като начин на мислене, като вяра, заменено от други неща, нали, подобни, които вие много добре си спомняте. Нали, иконите бяха заменени с големите портрети на комунистическите идеолози, бащите на нацията, така да го кажем. Имаше ги във всички зали, къде се събираха, които бяха като храмове, или пък всеки директор имаше съответно портрет на вожда си, нали, он е, който над него и го надзирава свише, да го кажем в кавички. Нали, манифестациите като форми на предишни тържества, дали ще са народни обичаи или свещени шествия с хоругви и всякакви други неща, които просто разбирайки, че човека не може без и външната изява на това, което е вътрешните му устои и вяра, и бяха заменени по този начин. Така че, вярвам и вие ще съгласите, че точно и социализма в някакъв смисъл и трансхуманизма, дали ще и неолиберализма, то си е точно, си има много от белезите точно на религия. Говоря като идеология, дори като изява определени неща, които се демонстрират. Не знам ли какво мислите за това? Точно така е. Ще се включа и аз тук. Това, което така, Александър, докато те слушах, си спомних за свръхчовека, което беше като идеология на социализма. Спомнете си в изкуството тези големи плакати, тези големи паметници, например паметника на Съветската армия или монумента в Бузлуджа, айде в Шумен, 1300 години България. Въпреки, че и там се забелязва социалистическия грандоманизъм, така да го кажа, с тези огромни безформени и дори безвкусни, бих ги нарекал. Не разбирам много от изкуство, но нали, като видя един такъв грамаден монумент или паметник, така да го кажем, това съвсем други неща. Тоест, те ти показват, заставайки пред него, че ти си малкият човек, там ти си като прашинката, която е отдолу под него, а той великият, нали, свръхчовек. Нали, това във връзка и с днешния изкуствен интелект, който се опитва също да изгради един свръхчовек, свръхчовец. Даже ако се спомняте и в киното, и в литературата, има много такива примери, в които се залага точно на това, как да създадем суперчовека, как да направим робот, как да направим нещо, което, примерно, да създадем войници, които да не умират или да могат да правят свръх неща. И виждате, че в момента с именно изкуствения интелект върви в тази посока, опитвайки се да пресъздаде неща, които... Тоест, пак старото, но в момента под друга форма, в нови дрехи, облечено под... Сменяме само имената, сменяме само формите, използваме развитата техника, но идеологията си е пак старата същата. Нали, говоря за неолибералните идеи във връзка с
стария така наречен социализъм. Да, да, абсолютно, абсолютно си прав. И това също са не случайно, нали, те също си имаха психолози, пропагандатори, не случайно си издигаха точно тия паметници. И няма да говорим за грандиозното строителство, което не като естетика, но беше просто така да от една страна пък и да смачка човека, да го накара да се почувства незначим, малък в сравнение с могъществото на партията, на идеологията, на самия строй. Така че да, това си също наследства, които до голяма степен много от тях си тежат. И така за мен е това, което и Валю беше споменал, си остава наистина много важно, че има си го това наследство хората да търсят друг да мисли вместо тях, да търсят винаги бързи решения, да не се замислят много, да търсят нещата да са винаги черно-бели, както по филмите едно време, нали, като сме били малки, винаги търсим да разберем кой е добрия, кой е лошия. Така и сега, нали, кой е виновния, кой е добрия, кой е лошия. Търси се много често виновник вън от човека, нали, няма чуваемост. Както и по време на социализма, нали, принципа за определение на врага, дали той ще е класов враг, диверсионен и всякакъв друг, беше много важен момент. Врага, който да сплоти и да обедини хората срещу нещо, което идва отвън и заплашва така наречен им спокоен и подреден живот. Нещо, което се практикува, нещо, което и сега може да го видим в врага на този тип идеология, които обикновено е, нали, в много степени, не само разбира се, но, нали, белия мъж, нали, този, който е хетеросексуален, който обикновено се разглежда като враг, като заплаха, като нетолерантен, априори, без да му се даде шанс да се види дали е точно така, което в много случаите разбира се не е. В крайна сметка трябва да има някакъв враг, около който да се, срещу който да се сплотяват редиците, понеже това е по-лесно, отколкото да се сплотят около нещо, което е позитивно и градивно. И вярвам. Тая връзка, да, точно това ми прави впечатление, че нещо, което липсва, мисля си, в онова време и в сегашното неолиберална идеология, това е добрия пример, който всеки да се опита, да го пожелая, да го последва. Нали, ние можем да видим класовия враг, можем да видим лошите, можем да видим вредните, можем да видим всички от тези, които са натоварени с някакви отрицателни качества. Но нито идеята за социалистическия човек с всичките му позитивни качества, нито идеята за новия, нали, съвременен човек с всичките... Аз не виждам такива примери. Нито Илон Мъск е пример за последване, нито всички от тези неолиберални LGBT и всякакви други, които, хора, които прокламират по някакъв начин тези идеи. Нито един от тях не е в състояние да стане пример, който да последваш. Защото ние от деца знаеме, че, нали, примерно сме искали да приличаме на филмовите герои, на популярните, нали, изпълнители или нещо такова, и в това се съдържа нещо, което те движи тебе напред. Желанието ти да подражаваш на някого. Имаш образец, който искаш да постигнеш. В едни други общества, когато нещата са били значително по-консервативни, нали, този образец всъщност се е заключавал в идеята на вярата, която те в последствие тия идеолози нарекла религия. Нали, нещо, което е лишено от носи различен смисъл. Но пример е за последване, нали, който ти да последваш. Сега трябва да положим много повече старания един съвременен човек, нали, ние и всички около нас, така че да открием онзи позитивен пример, който ние искаме да последваме. И той със сигурност не се съдържа в образеца нито на Слави Трифонов, нито на някои от останалите популисти, които в Европа, която е, нали, креативния, движещия континент на света, се оказаха, че са избрани от мнозинството. Нали, в Италия Бепе Грило, в Украина, нали, то, който Зеленски, който им стана... Изобщо популизма, нали, носи в себе си куп обещания, които са празни, но няма пример да последваш. На кой да искаш да приличаш? Нито на Слави Трифонов, нито на сценаристите. Някак си не идва. В противоречие влизаш. Не става. И това провокира нали, всеки от нас да потърси, да се огледа и да каже, това ли искам, нещо, това искам, нещо друго, и продължавам да търся. Нали, това е идеята.
Аз обаче тук малко така ще опонирам. Разбира се, не е в добрия смисъл, че действително всъщност Илон Мъск и не само той има доста последователи. Нали, той е един от хората с най-много последователи в социални мрежи. Не, че това е, разбира се, винаги някаква индикация, но има наистина много хора, които са запленени от тия идеологии, които обещават така светло бъдеще, нали, особено младите хора, защото винаги там е целта и те самите трансхуманисти си казват, че в момента целта е точно младото поколение, което е добре технически, което чрез, дали чрез филми, както някой от вас спомена, чрез книги. Аз между другото също по соц време много съм читал фантастика, така много от нещата доста са ме пленявали, така да го кажа, като идеи за определени неща, като развитие на човека отвъд ограниченията. И тук може да кажем, и да вървим към заключение, мога да кажа, че много от тия неща, както вярвам и вие ще съгласите, това човек да иска да надскочи ограничения, да развие себе си в добра посока, това са добри пориви, добри неща, които са заложени в човека. И грозното е, че те се експлоатират в посоки точно от такива хора, като било Илон Мъск, било други такива пропагандатори на трансхуманизма и новите идеологии, трансджендърството. Точно този тип желание за развитие на човека, желание за напредък и така се извръщават и се яхват, за да може човека чисто добрите му намерения, купнежи и желания да бъдат изкривени и обърнати в съвсем други посоки и съответно, разбира се, резултата след това да е такъв, какъвто го виждаме. С всичките проценти и психически заболявания, и физически на много от хората, които сменят полоси или са в този тип, или са запленени от този тип идеологии. А пък истината е, че човека наистина, както много пъти в предаванията на Българи медия е говорено, има наистина начин да се развие, да излезе от определени ограничения, но то е не е чрез технологии, не е чрез прогреса на нови технологии, на индустриализация и така нататък, а от вътре навън, но чрез това, което му е вложено от Твореца, като заложби, като влечения, като купнежи, като неща, които са изконни и са много дълбоко и както ти, Валю, каза, има човек наистина първо да се вгледа себе си, да издири определени неща и наистина се замисля дали в крайна сметка, дори първоначално нещо да е бил така заслепен от определен тип лъскави неща и идеологии, дали в крайна сметка тя му импонира, дали това е неговото вътрешно естество, дали в крайна сметка действително точно това желае за себе си, за децата си, дали желае той или децата му да бъдат полухора, полукиборги, само и само да преодолеят определени неща физически или пък да наделеят над смъртта точно по този начин, което разбира се няма как да стане. Така че и аз това си мисля, че е много важно за хората, а и вярвам, че с такива тия, които ни слушат, хора, които обичат да мислят и да издирват и така са сведяли някои от другите ни предавания, така да, освен така да се вгледат в себе си и да потърсят тия изконни вътрешни купнежи желания, архетипни така начала заложени за това, кое е добро, кое е истина, кое е правилно, кое е природно заложено в човека, и да се така утвърдят, да ги прегърнат, ако мога така да кажа, за себе си, за близките си, понеже пък ясно е, че няма как и човек сам да устои на цялата тая пропаганда, няма как да издържи самосиндикално, но наистина да търси съмишленици, както много пъти е призовавано в нашите предавания, да търси себеподобни, както се казва, хора, със същите идеи, със същите разбирания за природата на човека, за света, за обществото. Така както и ние самите сме членове, нали, всеки на едно сдружение, но в крайна сметка всичките обединени в това сдружение, което е добро и което всички ние изповядваме едни и същи ценности, виждания за човека, неговото развитие. И така, чрез това, което говориме като наши преживявания, като наши убеждения, като наш път, също търсим така да повлияем и да бъдем полезни на тия, които или са объркани, или имат търсени, или пък в един момент се чудят какво точно се случва и защо така, нали,
света ли е луд или те са луди, както има един израз, и да разбера, че в крайна сметка, нали, напротив, не само, че не са луди, а напротив, са много здраво стъпили на земята, ако са в, в този тип ценности и начин на поглед на света и на човек. Така да ще ви дам и на вас думата, приятели, към завършване това, което имате. Или нещо, ако сте пропуснали, е важно, смятате. Само ще отбележа, че според мен съвременните неолиберални гуровци от типа Илон Мъск или останалите като него, според мен те имат множество последователи, което го отъждествява с потребители. Единици са тези, които ще могат да развият и да усъвършенстват неговите идеи, примерно в случай, че за него. Разбираш ли? Правя разлика между потребители и последователи, такива, които да, харесваме, добре ни се струва идеята, защо пък да не пробваме? И това само по себе си числеността, според мен, не би трябвало да е критерий за това. Защото, изхождайки от това, което, защото ние говорим за време, което процес, нали, социална система, която е тръгнала от горе-долу 19 век, нали, горе-долу след икономическата и та индустриалната революция, нали, която тръгва в западния свят, като антипод се явява социалистическото движение. Нали, богатите, бедните, работниците, собствениците, частната собственост. И всъщност до ден днешен това не се е променило. Но от позицията на всичките тези години можем да видим как е функционирала всяка една такава обществена система. И ако се налага някакъв извод, според мен, то е и това, което до голяма степен и ти самия казваш. Не можем да не кажем, че във времето са се утвърдили едни ценности, които са изведени като работещи формули, и те са базирани на християнски ценности. Това е съживило Германия, за което и Венци говореше, нали, след Втората световна война. И това е нещото, което ще продължи да работи и по-нататък. Защото най-интересното е, че има определени творения, които ще надживеят Илон Мъск. Нали, в този смисъл ние можем да се отъждествим или с едните, или с другите. И това е избора, който всеки от нас е в състояние да направи. И от коя страна ще застанем на чертата? От страната на едните или от страната на едните? Венци, ако желаеш да се включиш. А много е важно какви избори правим днес и сега. Защото понякога, както и много пъти тази вечер се каза, че всъщност нашите избори и пътя, по който тръгваме, определят нашата посока. И всички тези избори са причинно-следствени. И те водят до развитието на нашето битие. И всъщност моето послание към зрителите на Българи Медия е наистина да бъдат, да посеят това в живота си, което наистина ще произрасте и ще даде добрия плод. И по-скоро трябва да мислим за бъдещето на децата си, за нашите поколения, за внуците, изобщо за хората, за рода, в който сме и откъдето сме тръгнали. И за да можем да има едно бъдеще за нашите любими хора и ние да го прикараме заедно с тях, с нашите съграждани, с нашите сънародници. И даже тук ще отворя една скоба и ще се върна малко назад. Нали си спомняте в социализма как хората даваха имена на своите деца? Там почти нямаше фамилии. Тоест, изчезваха родовете. Когато кръщават детето, те го кръщават на името на бащата и на дядото. Съответно, на следващото поколение е по същия начин. И в един момент виждаме как поне в моя род така се е случило. Защото аз нося примерно фамилията на моя дядо, а не на моите родители. Или на моят прадядо, примерно. Което е много важно, и това беше някаква такава социалистическа презумпция, която си беше
точно удар срещу семейството и срещу рода. И моето послание е наистина това. Нека да възобновим тези родове, да се обърнем към нашите близки, към нашите приятели, към нашите съмишленици, така, защото това е нещото, което ще възстанови обратно и ще може да засади това дърво на живота, така да го нарека. Защото ако се спомнете, ако се върнем 130-140 години назад, ще видите, че всички българи и тогава и заможни хора са изпращали децата си да учат в университетите в Швейцария, в Германия, в Австрия, в Франция, нали, които са били много развити. Но после те се връщали обратно и приложеното са го прилагали тук при нас в България. И тогава в 30-те години България е била дори по-развита от Германия икономически. И тогава се е създало ония сой, онова общество, което България е тръгнала да се развива и да върви по пътя на, така да ги кажа, християн-демократическите ценности. И точно това поколение след 45-та година, знаете, беше почти унищожено, умишлено, за да може точно да се прекъсне рода и да се прекъсне тази нишка, която е дървото на живота. Но именно мислещите хора, и това сме ние, които можем наистина да възстановим тази връзка, отново да засадим това дърво и да бъдем добри корени. Така, щото от нас да тръгнат тези сокове, за да можем както се казва, квасът, който попада в, или маята, която попада в брашното, да можем да заквасим всичко. Така че това е моето послание. Благодаря ти, Венци. И аз така накрая няколко думи да кажа. Така много хубави неща казахте и надявам се нашите зрители така също да са се заслушали в тия думи. Аз това, което искам да кажа е, че действително, ако се замислим и всеки така, дори от нашите зрители, ако потърсиш и види, че действително имало, сега не бих казал точно с термина свръхчовеци, но въобще и в нашата история е имало действително, да го кажем, наистина големи водачи. Дори бих казал свръх според сегашните представи, но те не са били такива заради това, че са били сами за себе си, сами критерии за всичко и някакси физически да са се развили, а просто са били духовни човеци и са служили на определени каузи, които винаги са били свързани, както и ти каза, с родовете, с българите въобще като народ. Нали, дали ще говорим за нашето възраждане и революционно-освободителни борби, дали ще говорим за по-далечната история и нашите велики предци като царе и такива, които са били благодетели на целия народ. Но и това са били наистина велики хора. И в някакъв смисъл свръхчовеци, но свръхчовеци в смисъл свръхчовешкото, което е свързано с егоизма, дребнавостта, свръх това са били свръхчовеци. Нали, според оная природа, която е изконна в човека и която има винаги да наделее на тия неща, но не може сам за себе си, а винаги в името на някаква кауза и в името на това да служи човека и на други, и на други човеци. Семейството на друго семейство, рода на друг род и така. И това бих също казал на нашите зрители и слушатели, които са сега. Имаш една така реклама, сигурно и вие помните, с Дон Кихот и Санчо Панса, салама, свободата. Салама, свободата. Но по-скоро метафорично да кажа салама като образ на всякакви такива благини едно време и сега, да не е заради такъв тип неща, придобивки и мислене, пък дали ще е за тях самите, дали ще е за техните семейства, защото много хора така правиха компромиси с съвестта си, с убежденията си, полека-лека се променяха много пъти за добро. Нали, кой ще каже за детето си, за семейството си. Но аз просто бих казал да не избира това, а както каза и Валя в началото, винаги тия, които искат да са свободни, да се развиват, да бъдат различни, ама не като самоцел, те винаги са въпреки системата, каквато и да е тя, а не според нея.
Така че това бих казал на нашите зрители, да видят и да видят, че наистина на този, който отстоява позиции, принципи и не избира салама пред свободата, а си устоява тия позиции, на него винаги се помага по един или друг начин. И никога няма да бъде ощетен и никога няма да бъде така оставен. И това, което и аз мога да кажа от моя личен опит като човек. Да, разбира се, може би няма да е на върха на обществената стълбица, според както хората го разбират, но в крайна сметка вярвам, че едва ли това е и целта на нашите зрители и слушатели, които сега са с нас в това предаване. Така че добре да погледнат себе си, добре да размислят, както казахте и вие, са си времена на избори сериозни и те винаги имат последствия, колкото и на човек да не му се иска. Няма как да правиш каквото пожелаеш, каквото ти дойде и в същото време да очакваш, че ще се случи именно това, което искаш. Има си определени правила, определени закони, както духовни, така и на естеството, които ако спазваме и така научаваме и другите хора, със сигурност ще ни бъде добре. Това е което така и аз искам да заключа накрая. И действително да пишат на всички тези контакти, които са дадени в Българи медия, в отделните Facebook страници и социални медии, с въпроси, с предложения. Така че и ние, и нашите приятели от тези сдружения, с което можем, бихме помогнали според развитието, убеждението, търсенето и това, което всеки от нас има като способности. Нещо накрая, приятели, ако искате или казахте си заключителните думи. Наистина в заключение взимам повод от последното, което ти каза с рекламата. Един от добрите театрални режисьори на България от онова време още има една такава сентенция, която е, че в този живот всеки човек трябва да си избере да имаш или да бъдеш. И това не, нали, това пък от... Защото на време ще и хубавите неща, затова го запомних просто независимо от къде е дошло като времевие отрязък. Но то е нещо, което е валидно и днес и всеки от нас е изправен именно пред този избор. Ами добре, много ви благодаря за участието и на Венци и на Варио, както и благодаря на всички, които отделиха от времето, което е най-ценният човешки ресурс, за да бъдат с нас и да ни чуят тая вечер. Благодаря ви, лека вечер!